Казвам се Станимир Колев и съм асистент в физическия факултет на Софийския университет. Занимавам се с физика на плазмата, както експериментални и теоретични разработки. Интересът ми към този проект беше предизвикан от възможността да получа допълнителни познания в области, в които, за съжаление, малко се обучава в университетите, подготовка на проекти, работа в група и така нататък. В този смисъл всички курсове в проекта бяха много добре подбрани и като цяло лекторите бяха много компетентни по въпросите. След приключване на курсовете се чувствам малко по-уверен в работата си, както с писането на проекти, така и с работата с хора. И въобще придобих по-ясна картина за различни дейности в областта на науката и най-вече за взаимодействието наука и бизнес. Практическата част от проекта, която се състои в работа с конкретни фирми, се осъществява в фирма Амед, която се занимава с медицински уреди. Открихме възможност за съвместна работа, насочена към разработката на нов тип медицински уреди, които са с използване на плазма, което именно е и моята специалност, поради което се надявам в крайна сметка да се получи едно добро сътрудничество и в рамки на следващите няколко години, дори отвъд този проект.